Коста хора, това съм аз, Поесо Снейк. И днес реших да снимам клип на евент. И с мен е Дани 7, кажи здравей на YouTube. Здравейте. Така, евента се казва Грубар. Обясни евента, че аз не го знам. Еми на евента сега има 3 човека по 1000 хелт. Нали, убиваме ги там с които оръжие ни дадат. И общо взето е това. Пак с Диего ли? М? Викам, пак сме с такива, Диго. Ако Да, бяхме на... имаше и калашник, той е първодари калашник. Окей. Ако беше на по-такова, например в някакво място, как ти кажа, някакво по-такова, тъмно е. Ще да бъде по-интересно. Тук сега, например, няма да е чак толкова много. Сета. Са катериме, той не е, но ще. В той пък докато смените скинове. Ще поизчакаме малко. Това ние не сме чак толкова много хора в сервера, 101 човека сме, но онлайн сме над 50-60 човека. То 2 часа е, нормално. Виж ги, те сега ще ме скипят да ме колят. Да ме колят още да не е стартнал, разбираш ли. Не разбираш ли. Те ще брат. Те стартват това, че е готов. Оле! Скрите се грубари. Аха. Зад мене са били те. Те отвориха това, е. Играем само в селото. Който излезне, значи, който излезна от селото, значи го махат от тебе, да. Значи, го... Ще е дигна левел само. Аре, то запуска. Да, R11 не е. Само в селото играем, бе. Сам до мен ще стоиш. Аре, R11 не е. че аз помислих, че то сме бит. О, шит. Идвай бързо, Дани. Да съм. Бързо! Те забелязвате, че аз съм в Гров 5 ранг. Не е че толкова важно. Гробарите са по 2000 хп. Нали бяха 1000, май? Еми той си ги променя, няма значение. По негово си решение. Аз не предсказвам кой колко ще е хп. Да, имаме калашник. Дай, ето къде тя, не. На по-такова място се... Ето го единия гробар. Къде е? Ето О, долу. дай му помогне, бе. На нашия, да. Сега ще го ези. Ела тук. Спокойно. Кой го видях някъде? Малкото. Това дупе no life. Както му викат. Къде са, бе? Ето тук мина единия. Видях, чакай се да ми прави капан. Той като каза от селото има предвид, че да не иззъбе това. Ето го малкият. Иди изкача! Що би? Спокойно бе. Въди дезерда. Аз ще го уби тос. Че гадна Беше мишка. брат. Кас мене бягай. Да не ми отозари. Принцип тъй правят на... То пък е много... Виж го, майко! Не забил човек. Това трябва да си някакъв забил да го прави. Ето го. Още един грубар. Ето така избяга. При мене. Ето на ремикса да отида му помогна. И хубавото, че като целеме, ние не взима хел. Както виждате. Да, защото е малко... Не, няма. Всички бием един. Той се проръча сега, ако остане на малко, почне да бяга. Той как се вижда хилата те? Айде. Айде. Изчистихме го. -1. Сега.
Той е хубаво минус един Аха. ми. Идвай. Ела, Къде си? ето като те. Шамокс. Аха, ето та, за тебе съм. Стой сега там където си, да не ти изкочи някой. А ето го. Бият го Вече. единя. Само един. Само дето пава е Ако гледаш. бяха направили 4 грубара. Ще да е малко по-интересно, но нищо. Ето го, бяга още. Бяга и спасяй самото момче. Ей, Габи, пази се. Его майка. Той човека са ти. Бяга. И с май го гоним като някакви. И е с критоз, бе. Его. Излезна, а не. Аз минавам, брат, през всеки места. Чакай сега. Его. Дойдох ти там, че ще река да не ме изкаракала. Бийте го то сега. Ема... О, се измъква. Това не бери. Майк да не му дава сам хил. Къде се качваше, бро? Той не му даваме просто, той е малко. Къде чуй сега? А, ето бият. Го. Бият Габито. Къде изчезнато се сега? Като някаква нинджа. Тя е паска да искаш. Аха, его. Този брат биш до мене. О, то ще уби Майк. Не, Майк. Зад вас има още един грубар. И два. Често. Какво става тука? Аз умрях, брат. Ето, клип някакъв мак. А, Да, ето. Майко. А знаеш какво стана, Чекин? Да, сериозно. Автосейф, сега кой знае какво ще направи той. Ще изби всичките. И давам следващия евент, ако има въобще. Може следващия ми клип да е на евент отново. Защото повече фън, повече по-яко. Аз няма да съм следващият. Що е? Защото за малко да му убие. О, Викнес пак ли е тук? Той нали се умря? Той е. Умрях какво направя. Но имаше малко фън. Довиждане.